В момента снимаш лапко до мен. Да. Искам да покажем така. Виждаш ли къде излиза кръст тук? Да. Кръст. Виждаш ли къде излиза тук сърце? Виждаш ли го? Да. Ето го. Виж? Да, виждам го сърцето. Така. Много добре се очертава. Така, момент. Лице на човек, виждаш ли го? Ето му очите, носа и устата. Да. Вижда ли се? Ето е Да, главата. видях. Вижда ли се? Дай ми нещо. Това много добре се вижда. Вижда се. Това е джин, дух. С продълговата глава. Остра плечка, нещо искам на хората да го покажа. Ето го. С пръчката. Ето му очите, главата, носа, брадата. Стой така. Няма ли един остър нож? Стой така. И тук виж в шкафа, първия шкаф. Ето искам да покажа, мили приятели. И не само да покажа, искам да го начертая, защото хората няма да го видят. Ето му главата, челото, ето му очите, носа, брадата и устата. Ето го. Да. Сега леко като го фиксирах, вижда ли се? Много добре се вижда. Много Телефона добре. напред го дай. Така много добре се вижда. Всичко се вижда така. Ето го. Вижда се. Мисля, че така се вижда. По-добре. Да, така по-добре се вижда. Много се притеснителни, защото маги. Ето, вижте как излиза самия дух. Ето, виждаш ли, маги? Очите, главата, брадата, носа. Виждаш ли го? Да. Дръж така телефона, продължаваме да снимаме. Това е дух, който е в тебе и който те мъчи и те държи под напрежение постоянно. А ти това го чувстваш, това нещо. Аз съм постоянно под напрежение. Така, другото нещо, което е правено върху нея, любовта, ето го сърцето. Вижда ли си сърцето? Да. Нещо, което е правено на гроб. Ето тук има кръст. Магията. Така, това, което намерихме. Намерихме го близо до дърво. Да. Тоест, даже в корените на дърво. Момент сега, само да погледна още нещо. Това, което ми се крие. Жената някъде отиде. Момент. Едно дете. Ти имала ли си нещо като аборт? Имала съм. Имах. Едно или две си имала? От него имам едно. От кой? От този мъж? От този мъж имам. Виждаш ли тук един малък плод? Дай телефона напред. Да, виждам го. Ето го, виждаш ли го? Да. Буква М, кой е бил около теб? Аз съм с буква М. Магдалина. Ето, буква М и малък плод, ето го дете. Ти си имала дете, най-вероятно между 2 и 3 месеци направи. Да, обаче аз го направих аборт. Да. Може си да си го направила, но то го има. Така. Ето го джина, който е в момичето. Дай на мен камерата, защото ти малко така ми изглеждаш. Да. Ето го джина. Маги, ела за рамото ми, искам да го видиш. Да, виждам го. Челото, очите, носа, устата. Така работят тези неща. Направено е за любовта. Няма да коментирам тя за кой е женена, какво се случва. Че са намесени и други жени. Има и друго дете. Тук излезе и силуета преди малко на жената. Да, ето го джина се вижда в тази страна още по-хубаво. Да, виждаш ли го? Да. Виждаш ли го? Да, супер го виждам. Това нещо тормози хората и за всички тези, които не вярват, продължите. Да, за всички тези, които не вярват, това е просто. Излезе истината. Да. Имаме от доста време проблеми, ето, че не е това без причина. Загуба на дете.
силует от Деви на жена, на жена излезе, също излезе с а тази опашка. жена се оказва, че е на твоят... Излиза ли още едно трето дете? Защото моя мъж с тази жена има още едно дете. Не излиза. Може би при него ще излезе. Не излиза на куршума. Но... Значи може и от друга жена да не е от същата, която има дете от него. Това вече е въпрос. Той две жени ли има или три? Той има една бивша жена с дете. Така. И след нея има една дълга връзка с германка, която няма дете от него. Значи с дете, която има. Двете са много му са ядосани, защото и двете ги е оставил. Така. Нека вземи този куршум в теб. И ще искам да ти хвърля на сърцето и на краката да видим още какво има и какво се случва с теб.